една голяма част от случаите, уважаеми зрители, хората се оплакват от своята работа. Те винаги са недоволни, когато отиват на работа. Е, сигурно има изключение, но в повечето от случаите хората работят работа, която, честно казано, поради една или друга причина не харесват. Именно в тази насока аз, Мартин Гергов, или с други думи казано, Mr. Free Hours, искам да ви помогна, като използваме принципа на самовнушението на доктор Емил Куе. Какво ще рече това? Ето да кажем, моята любима работа, това е фитнеса. Аз обичам комуникацията с хора. Обичам да тренираме заедно, да обяснявам. И това е работата ми при сърце. Друга работа, която обичам, това е влогърството. Обичам да пиша, както и влогърството. Обичам да правя видеа. И все такива интересни неща, които са ми при сърце. Но понякога трябва и да вършим работа, която не ни е чак толкова при сърце. Като например да копаем в градината. Като например да копаем 8 часа на ден памук или пък цвекло или други насаждения. Какво правим тогава в тази насока, за да харесаме своята работа? Представете си, уважаеми зрители, че трябва да прекопаете ето тази градина. Тя е малка, но представете си пък, че трябва да прекопаете още по-голяма градина, на която трябва да копаете цели 8 часа. В най-голямата чега. Тогава една голяма част от хората сигурно ще кажат: "Ох, абсурд!" Да, но хората, които познавам, например от Ивайловград, една голяма част от тях ходят в Гърция, особено през следните месеци, да копаят памук. В това число съм и аз, който също съм ходил месеци наред да копая памук. Та, как гледам аз на този вид работа, което със сигурност не ми е през сърце? Демек, с мотиката в ръка. Аз сложих името на тази система CopFit. Модерно, нали? Както има Taibo, Maibo и всякакви други такива модерни фитнес програми, ама в кавички казано модерни, където целта е да се изгорят колкото си може повече калории и така да се отслабне, защото мускули с такива програми не могат да се направят, но издръжливост и разход на калории със сигурност ги има. Та, как гледам аз на този тип работа, за да ми носи удоволствие? Ето как започва един мой работен ден с мотиката в ръка от ранни сутрени зори и как така аз гледам позитивно на този вид трудова дейност, за да ми влезе в сърцето, както се казва. Точно в 4:30 алармата на телефона ми звъни. Аз се събуждам, като предварително от вечерта съм приготвил своите хранения за деня, поне 3, които си ги нося с мен в кутии. Те могат да бъдат протеинов шейк или печени телешки кюфтета, като някой от тях си ги слагам в турбички, в джоба, за да може, когато съм на нивата и копая, вирате, и когато алармата на часовника ми дрънне, аз вади кафтето, хапвам го и продължавам да си копая. Който не вярва, може да пита моите колеги от град Ивайлоград, с които съм копал на нивата, и не само от Ивайлоград, а и от градчетата покрай Ивайлоград, като Харманли, Любимец, Маджарово и други такива градчета и селца. Да, ставам 4:30, правя първото си за деня хранене, качвам се на своя автомобил и потеглям към Гърция, за да копая памук. Първото нещо, на което се наслаждавам след своята закуска, това е изгревът на слънцето. Представете се само. Пие си кафенце в 5 часа, 5:30, нали, докато стигнем до нивата с памук. Кара си колата, пие си кафенце и се наслаждаваш на изгрева на слънцето. Готино, нали? След това отиваш на нивата и те очакват 8 часа фит коп с мотиката, естествено. Как обаче аз възприемам тази работа, за да ми доставя удоволствие? Много лесно. Значи, 8 часа
копане с мотиката. Това си е 8 часа кардио, 8 часа аеробна дейност. Представете си само колко много калории ще изгорите за 8 часа. Отгоре на всичко, за това нещо ви и плащат. Представете си само, че хората ходят в фитнесите и въртят на велоергометри. Плащат се за разни аеробни програми, тичат по пътеки. И отгоре на всичко, за това нещо те си плащат. Докато вие купаете 8 часа на ден, системно, горите калории, наслаждавате се и на слънцето, защото така си правите един готин тен. Естествено, трябва да се намажете и с масло, защото системното подлагане на кожата на слънце може да ви доведе до проблеми, най-малкото ще изгореете. Да, имате един голям разход на калории с мотиката в ръка, 8 часа. За това нещо ви плащат минимум 20 евро, може и 25, може и 30, не се знае, за въпрос на договорка. Храните се на всеки 3 часа. Пиете и поне 3 литра вода, със сигурност ще ви заминат на нивата в жегата. И по този начин вие влизате в форма, т.е. горите подкожни мазнини. Ако системата не работи, някои от вас може би ще кажат, то проблемът идва от храненето, защото повечето практикуващи копфит не се хранят правилно. Може би 99,9% от практикуващите копфит. Но аз, мистер 3 hours, се храня на 3 часа, купая по 8 часа и така влизам в форма. Естествено, след като приключим своята копфит тренировка след 8 часа, тогава аз отивам в фитнес залата, където правя своята силова тренировка по една мускулна група на ден, което ти отнема не повече от 1 час на тренировка. Благодарение на тази система, уважаеми зрители, вие ще влезнете във форма и ще изкарате пари от CopFit. Така че, предполагам, разбрахте. Ако не харесвате своята трудова дейност, като тази, да копаете градината, да носите, да кажем, тухли, да носите керамиди, да копаете каквито да е там насъждения, когато става въпрос, особено за повече от час, 2, 3, 4, както казах в случая, 8 часа, тогава си вкарайте в главата следното нещо, че ще влезнете във форма. Голям разход на калории, 8 часа, представете си, едно копване, кажем една калория или половин калория. Е, сметнете за 8 часа колко много калории ще изгорите и колко много мазнини ще изгорите, когато практикувате системно CopFit. Ползвайте принципа на самовнушението на френския доктор Емил Куе. Той със сигурност работи. Гледайте позитивно на нещата и животът ви ще бъде много по-различен от този на всички останали, които гледат негативно към живота и все се оплакват за нещо. Аз съм мистер 3 Hours и до нови срещи. Let's go!